Какво беше това? Някой ми говори, баци, така. Сега ще ви таковам. Ще направя малко по-бързо да стават нещата. С стълбите. А ти искаш стълбите? Направо ти пускам, баци, дърва. Да ги слагаш. Чакай. Тук имаш някакъв канибал, ме избяга. Ма чакай сега, за... За къде ми ги пускаш? Откъде ми ги пускаш тия дърва? Ами, зад стената. Да може да направим стълбите и платформата. Добре. Това аз да строя? Да. Направо ги пускай там. А то... Паднаха ли такова ще да не да? Така... Оооо... Трябва... Това за другия път ще остане. Но трябва да убиеме баци акула и да изслуваме главата някъде и става лацко. Оооо, преме го баци. Оооо, то резорт ще... То резорт ще се запомни. No thanks resort 2016. Така, това дърво може ли да пани към... Където се сбъдват вашите мечти? Падна в друга посока, май баци. Да. Не стана както аз исках. Нищо, сега тук завършвам това. А, не, не го завършвам, още малко. Аз това ще цепя, защото дават повече. Всичко ще направим, момчета, само трябва време. В тази игра става бавно, просто. Снус, успех, баци, много се радвам за тебе, супер. Само напред и нагоре, нали знаете, всички така трябва да се развиваме здраво. Всеки с който с каквото се занимава, пожелавам успех през новата година. Само няма да ми качи някой тук. Да, то ти си... Ти си чоплиш някакви дръва. А те някакви канибалки ме занимават. Тя по-спокойно бе, дами. Абе, баци, ама ние са... А, може, може, всъщност. Аз кое дърво цепих? Но тенк си на високо ли? Аз забрах кое дърво цепих. Нищо, почвам много. А те канибалите са супер на ниско. Само няма да ми скачат канибали така. Ама стрима е до 23, 30 момчета и момичета. Не знам, що му пишете 23, моля. Ние вече сме подминали 23-я. Тоест, да, 11-я част. Или 23-я от денонощието. Така че... Не се притеснявам. Добре, баци, колко да ни разстанаха от тук? Много малко остатък, мисля. В смисъл, половината, това другото е готово. Чакай също как колко става. О, добре, слънцето изгрява. Харесвам. Още 10 дънера. 10 дънера. Тук ти намери още един. Тук има яко дърва, сексо, че това е якото. И после като ги оголиме, ще стане още по-сцепено. И то е... Не знам колко сцепено ще стане, баци. По-скоро, аз искам да си правя някакви... Мостове по дърветата. Вие до къде станете, аз ще върнах. Баци, влез в играта и ще поудеш. А, така, сериозно ли? Не правим чудеса тук. Вокс, колко дънера бе, баци? 10-5 дънера, баци. Да бе, ама защо тук ти уж взе един, пък той изчезна някъде, нещо стана. Не, аз просто мислихна. После го пуска на земята пък. А, добър че отново на всички. Копче, джойнче. Добре, пускам го и този. Само да не пани върху нищо. Да, можеш да се направи някаква част от камената. Стена отдолу за по-лесно качване, да. Ако помага, също би има. Или може би няма да е сега също. Добре, тук има много дънери, баци. Направихме го това, ме. Паднах. Я да видим. Готови ли сме? Да. Ууу. Качвам се горе направо. Баци и аз. Майбокс трябва да им прати покана. Баци, много яко е. Ние ти пращам ти покана, секунда. Така, добре. А сега тук какво правим? Как ще свържим с къщата? Не знам. Чакай, също видим. Така, you've been invited. Бачи, виж как съм го направил, баци. В момента, в който се качиш тук и можеш да се качиш и нагоре. Тоест не съм го забил някъде в въздуха да не можеш да се качваш. Да, много е добре.
Аз в първия момент от това се притесних, че ще... Да, и аз се притеснивах, но тук го мислих някъде, дали въртях. Ако тук е така, направим, е. Пиш чай, пиеш черн дроп, че е вала за настроение голямо. Ако тук така направим, мисля, че... Не, не, чакай, бати, сети се. Това ще го разруша. Кое ще разрушиш? Как ще го направим сега? Виеч про геймър? Благодаря, че последва каналито. Де са, само секунда. Да го измисля. Измисли го, бати. Така... Мене много ми хареса как станаха нещата. Ники, ела тук горе да видиш какво става. Чая секундичко. Я. Yeah. Така, само, само да оправя ъгъла пак, бати си. Да. Така. Я. Yeah. Черно дропче. Така, виж сега, така да направим, после ще го свържим само с един горе, бе. Сме готови. Само това трябва да го направим, бъде. Добре. Вие сте големи работници. Аз пускам дърва само. Идвай да блъскаш дърва, Ники. Да, бе. Дърво. Тук ще канибалки няма да слагаме, момчета. Какво няма слагаме канибалки, не? И то танцуващи при това. Танцуващи, бъде. Как, бе? Това е No Tanks Resort 2016. Нещата се случват. Шената и да ходим да цепим. Шутам ти, бац, едно дърво там. Буташ му дърва, аз да ходя да цепя. Добре, а, виждам във вас, шената няма ли е ползват? Еми, ти има много дървето тук, не знам. А, или казваш, що ма няма мене, някой да буташ шената. Добре, бе, къде паднаха тъни? Там не е дропчето. Пак ли? А, ми зила зора тук направо. Ти е охи... Правим ги и я поднасяш песента чак толкова. А някой има ли нещо за пекване, момчета? Еле, ясно ще запитам, а. Аз имам само черепи. Имам крак и глава. Да. Правим го начи. Това отида долу еся. Е, сега ще дойда да пекнем нещо. То и аз трябва да хапвам нещо. Но тук си къде до последно. Ари, а. Само 20 дънера момчета, правим го. 10 минути има. Да, е, давай, аз току-що съборих едно дърво. А, поне това да направим. Ние някакви се разбързахме такива. Е, да. Все едно сме на някакво състезание по... събиране на дънери. Ма не, аз много се уморих. Я да ходя долу да хапам. Е, да. Бре, запазете нещо за мен, защото аз съм гладен. Аз имам само един кръг, бац. По мене, кой ще стане? Ви проблем да ви падне дърво отгоре, дали ви взема кръв. Честно. Да, взима, Ники. Дърво. Сигурно взима. Ех, как ги открати ядене тук. Чакай, ама дай направо да нацепим, ще заведем повече такова. Ама аз нацепих достатъчно. Дърво, няма да има още там, що... Е, печено гърче. То съм направил... Ма ти тук какво си правил? Тук е нещо. Трябва не още. Той има още крака има, момче. 8 дънера, момчета. Някой иска ли да пече да пече? Чакай да крада на Ники дънерите тук. Няма. Крадеца на дънери ли? О, мале. О, мале. Малко останаха. Още 5 дънера. Аре, Огън. Огин. Браво. Айде, един крак изявах, момчета, с нови силизъм. С което да... Айде, Ники, това друго е последното. Прави го. Аз тук ще се прибивам. Ама нямам, дай ми такова, нямам сила да удрям повече. Това ти кажа да го правя. Чакайте бе, идваме, че трима човека ще го събърнем. Е, ви го събърнете. Кола сложил ли си на товато да взема? Как се пръскат листата и вас? Значи аз трябва да се прибира. Е, още два дни на момчета. А нали бяха толкова? А, че се събирам пръчки тогава или тюмен. Още един. Аз без да искам един, я го слух в стената. Значи в шината могат да събирате пръчки. Да, значи не трябваше един. Събира пръчки и камъни. Чупе. Ой, спусна, това че да прави почивка. Нещо друго не си изпусна, за изпусна. Как е Джонка? Поздрави, брат. Ако идваш току-що, значи доста. Ако идваш по-рано, значи не. Има доста неща. Аре. Цепите ли, момчета? А! Точно един дърни ми трябва. Дърнер? Дърнер ме никъде. Един дърнер. Момчета, готови сме с дънери. Пет пръчки, момчета. О, колко камъни турям аз ли? Две ми трябва. Две трябва. Арика, да, ама Вокс, трябва ли те това камъни за една стена другата? Не знам. Да, ми нещо да има там, шива целя с камъни. Две ли трябваш? Една вече бац. То. Ай сега Вокс, дай да ми кради дървата от колата, да та видя. А, какво стана? Ма ние къщата завършихме. Какво стана? Те, О! Омага. Ема красива ли? Дай да.
Това е грозна ли е? Още 12 данира, момче. Още 12 данира, няма от края. А, какво правя аз, бе? Чакай, опрати се. Ние така косихме, момчета. Само камъни. Само камъни. А, не, чакай. Оу, се запалих. Това нищо. Чакай се със. Лига скоро няма да има. Резорта има повече тъмна чипка. Това има чипка тъмно, ко, what? Не, бе. Базиката тук в чата. Да, не, аз не разбрах какво са възиката. Че резорта има повече стълби от чипка. Стълби от чипка ли каза или аз? Да бе, да бе. Да, бе. Не мога да видя, да. Добре, аз носа Данир. Ела да сега да видим как ще крадеш камъни. Будъп. Е, бе, Данир. Поздрави, баци. Знам, тебе, знам. Благодаря. Нарочен така. Аре, е. Мой да умре това. Апи, рапи. No thanks, best. Не мога сега да чета вицове, баци. Та е ли, да. Фистия вицове. Ага. 6 данира още бюджет. О, на самолета, тук какво да си взема аз? А, тук има някакви камъни в чената ли бе? Да, аз да нарочното и вземам да си таковам, защото ти крадеш всичко друго. Викам камън, няма да вземеш този път, нали? А, взимам ги бе? Не, чакай. Камъни в шината ли? Де? Не, я поставих още. Поправите вие с тази шина, бе, вие всичко носите в тази шина. Да, аз, ама трябва да... Маля, виж бокс как... Поздрави на всички машинки. Ай, удре, Милко. Дай, Милко. Що скачи и удреш? Милко, дай ти. Я кликни и удре. Става ли? Клякаш. Клякаш и удреш. Да бе, става. Е, що съм? Няма, не става. Сега си прав. Прав се сега. Оп, а. Аз сега си кликна. Пускай. Падни върху мене. Няма. Само да не падни върху къщата. А, върху къщата ще я забори ли? Още 3 дънера, момчета. То си ги баци. То не пиши колко камъни мога да сламам още тук. Тос. Един дънер. Един дънер. Сега камъните да ги фърлем и отдолу. О, прас, как е, брат? Здрасти. Доста интересно стана, наистина. Мам. С този резорт. Оп, а ние нещо тук накрая така. Вижте какъв то камъняк, бе, ни. Нищо камъняки, бе. Не, стига, бе. Стига, бе. Оставам ти ги, бе. Защо ги носиш ти камъня? Е, долу това са, нали, закапани и глупости. Имаше за едни лампи, ми казаха там с черепи и някакви неща. Въобще за склад там някакви такива неща. И за оградата отпред, когато Вокс беше направя първоначално, сеща си? Добре. Да. А, има много идея то, да. Виж цялата си книга моя, чай сега да ги изсипя вътре. Чето тук някакви ме обграждат батки. О, виждаш, ще падна с шината. Та я пусна ли? О, идваме това някакви сексисти. Аз ще я пусна наистина. Някакви голи батки се притичват. Падна шината, хора. Пускам момчета. Идвам с останалия дънер. Падна шината и не са щупи. И правим ли го, момчета? Ма вижте, Вокси, жената падна, камъца залепнали за нея, тя се приобърна и те си сидят някои... То всичко е готово, бац. Але... Не е готово, бац. Трябва да правим... Трябва да ги свържим. Да, цяло. Пропче... О, как ме дигна нагоре така, Ники? Ко стало? Аз се дигнах нагоре. Ето. Как, кое е дигнах? Това е, бац. Само става само да направим... Добре. Енергия има. О, то е адското. И всичко е готово. Ама чакай само, защото тук има палавници. Пи. А, така, храна. Момичета, храна някой. Тук има палавници, бац. Палавници. Да. Ела тук, бе. Тая маса. Какво става, момчета? Какво се чува? Ми убивам, бац. Това се чува. Ме убивай ги по-нежно. А, сам я да му дръж печага. По-нежно. Ей, то слава, ао, стига. Ай, аз другите двама ги оправим. Той го вяза, бра. Тук трябва някакви пръчки. Виж колко смешно изгарва. Чета няколко минути останаха за моста да направим и сме готови. А, това какво е така, бе? И става някой да направи нещо, ме не знам което и така той. Чай, аз какво имам? Какъв този вятър, бе? Аз имам някакви крака. Чувате ли вятър? Една ръка, чай ще взема една ръка, е. Ама чувате вятъра, бъде бъде. Режи ме ръцете. Най-после дървета намерих. Не, защо тази глава не ми трябва. Аз трябва да си мълчиш, защото виж ми ги откраднати пак. Така. А така, моите капани. Наистина трябва камъни тук те, бе. Да, ето. Как се обръща с чена сега? А, вау. Тя е някаква увезумяла. The Walking Dead. Щом те знаеш, просто ще играе по принцип, да. Тя пак, ау. Ясно се забавлявам, момчета и момичета, ама утре съм на работа и няма как стрима да продължи по-късно. Мога да измислиме нещо извънредно, защото нещо ми се доцъка The Forest, но то ще е, може би, уикенда. Аре, бе. Ще видим. Ай, стига, тя спие към трола. Затова пък, ако гледат това нещо в YouTube, следете Facebook страницата, защото там се появяват ни тайни, необявени стримове от време на време, различни от тези в 23:30, всеки понеделник. Баце, тук сте останали един дънер и той е тук. Готови сме, баце. Направихме го. Направи ли го? Да.
Да, да се качваме да пируваме. Че е само? Че е само да убивате? Аз... Добре. А таз тука, бе. Убиваш ли или аз да убивам? Май убивам. Убиваш. Така... А, само едно ми остана. Само няма да рушиш основите. Зацепим. Ама то се зверския капан, еле. Ники, върши ли тука на откриването, на лентички? Да, секунда, да отсека едно да си довърши аз капана. Режим лентички, аз съм с канибал, бац. Бац! То е адското, знаеш колко смешно изглеждаш. Те ли с канибал или как? Да! Къде отиде канибал, бац? Аз трябва да се видя как изглеждам с тези камуфлажника. Стана много добро, бац. Бац, стана адското. Ако можеш и така ще да я ползваме за нещо. Мога да я свържа между другото. Можем ли от тука? Е някакво... Да, мога да го направя. Добре, това ще е обаче следващия път. Инженерна мисъл трябва да вкарам, бац. Това ще се случи следващия път, най-вероятно. Ами това беше за днес към учета. Да. Това беше всичко. Драги зрители, които гледате това нещо в YouTube, не го разделихме на епизоди, но пък това е края на първата част. Заповядайте всеки понеделник от 20.30 до 23.30 на моят стрим, забъркваме се тежко, а следете и Facebook страницата ми, защото може и по-рано да продължим да строим с Vox. Това беше всичко от нас. Чао, чао.